Прогнозата е за времето, да. Значи, първо ще ви покажем някаква част там, няма значение. Южната! Южната. Да, това е Бяло море. Е тук, да, там ще е минал. Пак. Средиземно, бе! Ато си тук има повече на къде. По-южна България, река Дунав излиза от коритото си. Това става заради следването на поясите на континентите. Ние ще се съединим с Африка. Значи сега на Средиземно море, там е минус 200 градуса, но нищо, ние ще ходим на море. Следва новата епоха. Да, Е тук, но само тук е такова. Да, е тук. Тука, Сокощица, Кюстендилска област, виждате Кюстендилска област. Покажи скока, я покажи ти. Кюстендилска област. Паднали таво. Ой. Така, Кюстендилска област. Както виждаме 26 градуса. И със сигурност няма да вали поне още 3-4 месеца. Чакай, това е 260 мако. Няма да вали 3 месеца със сигурност. Какво става? Това е чудо. Да валя дъжд! Майкъл, какво стана, момче? Какво стана? Чакай да си Завале. таблото. Завале манто дъждец. Въпреки нашите. Не съм тупал тук. Ще пътувате в чужбина? Нека види картата на света. Така, Норвегия. На Майкъл баща му. Ще го питам, он че ни каже за друг път. Ама не влиза на кай. Така, Он на каша, бъде. имаме. Да. Снимай. Това е той. Той ни е фен. Значи, ето я, Турция! Так ще вали като изведро, наводнения, поруи, земетресения, магли, да не ви обяснявам. Да се върнем към Аз ще България. кажа сега. Значи ще има голямо торнадо, вътре ще има Пожари, няма наводнения. значение. Нещо там режисьора ще сложи. Така, какво става? Хора се бият, това е световна война, гранати. Да не ви обяснявам, това е мазал. Но да се върнем към главната тема за времето, където уж беме подкарали, имахме 3 минути, вече сме на 15-та. BTV ще ни орежат, нищо. Така. Ето тук таблото е мръсно. Разбрах ли? Кюстендил 26, слънчево ще, няма да вали повече. София минус 38. София ледников период, там страшно. Даже и мамути ще има, Геради мамути. Това беше за днес. Останете с турския сериал. Със сигурност ще почне след малко по BTV. Довиждане. Чао. Чао.